Sağ olsun, var olsun. Buradasın sen de. Uygusu var. İlişkin. Olle Soraya, da sprigoti za čierna magija. Sezginde. Pelede. Tarmele. Pelede. Кюй седмицата, 10 лева за камерата, 4 лева за турбичката. Джупампа. Джупампа. И се ли така? Само съм варал съм. Айде, кичека джупампа. Нека да положи специално за Пелето и за Керито. Кичека черна магия. Саде магия, я пъсна сана. Кери. Джупампа. Ayşe. Nasıl oynaması olsun? Ne biliyorsun ya? Sezgin'in ailesi de Kenan'ın arkadaşında, tamam. 20, 40, 60. Sağ olsun, var olsun. Yes sir. Семейството на Дансинга. Так, семейството ви дежавери на
Добри нови сте, най-добрите! Най-бързите! Чизе! Посипни се! Евро! Посипни се, евро! Bye.
200 лева. 300 лева. Бит данс, ади сове. Baba, baba.
Beni unuttum.
Еми много!